Придобитата тромбоцитопенична пурпура е рядко и живото застрашаващо автоимунно заболяване, свързано с нарушено кръвосъсирване. При нормалния процес на кръвосъсирване, плазменият протеин, наречен фактор на фон Вилебран, играе ключова роля, привличайки тромбоцитите към увредената вътрешна обвивка на кръвоносните съдове. При здрави хора факторът на фон Вилебран се разцепва на по-малки фрагменти от ензим, наречен ADAMTS13, за да предотврати спонтанното събиране на тромбоцитите, когато кръвоносните съдове не са наранени. При пациенти с придобита тромбоцитопенична пурпура обаче са налице антитела, които блокират нормалната функция на ензима. Това води до натрупване на свръхголеми молекули от фактора на фон Вилебран, които се свързват с тромбоцитите и водят до прекомерно образуване на кръвни съсиреци. Образуването на тези съсиреци в малките кръвоносни съдове води до значително намаляване на тромбоцитите в организма, състояние известно като тромбоцитопения. Допълнителното разрушаване на червените кръвни клетки, наречено хемолитична анемия, и недостатъчния приток на кръв към клетките, известен като тъканна исхемия, причиняват нарушена функция на органите, включително на мозъка, сърцето и бъбреците. Въпреки съществуващите стандарти за лечение, пациенти с придобита тромбоцитопенична пурпура са изложени на висок риск от заболеваемост и смъртност. Това рядко срещано, но смъртоносно заболяване, което дори и при съвременното лечение в острата фаза смъртността на пациентите е 15-20%. Писано първоначално 1924 година от лекар на име Мошковиц, затова се нарича и болест на Мошковиц. Първото лечение, което се прилага, е едва в 1966 година, т.е. 42 години след първото му описание. Лечението е с магнезиев сулфат, а 1977 година е започнато лечение с приливане на прясно замразена плазма. Проблема при това заболяване е, че в организма на пациентите или вродено, или придобито чрез появата на автоимунни антитела, се блокира действието на един ензим, който разгражда мултимерите на фактор фон Вилебран. Когато те не са разградени, по тях полепват тромбоцити, запушват малките кръвоносни съдове и се стига до полиорганна увреда. Дори и при съвременното лечение, както ви казах, в острата фаза леталният изход при пациентите е 15-20% от тях, за съжаление, загиват. Стандартизираното лечение с тотален плазмен обмен започва да се прилага едва 1982 година. 1991 година е описана имуносупресията с стероиди. Едва през 1998 година, на миналия век, 1998, е открит плазменния дефицит, който е наличен при тия пациенти, а 2001 година е пречистен фактор, ензима, който фактически е блокиран и е част от патогенезата на това заболяване. Съвременното лечение включва, освен тотален плазмен обмен на плазмата на пациента с прясно замразена плазма от здрави дарители. Освен това се прилага и ново лечение, съвременното лечение с антитела, които блокират това полепване на тромбоцитите и запушването на малки кръвоносни съдове. Отскоро се прилага вече и в Европейския съюз, страните от Европейския съюз, рекомбинантен белтък, получен чрез рекомбинантна технология, този ензим, наречен ADAMTS13. От особено практическо значение е точната и адекватна диагностика на причината, предизвикваща самото заболяване, именно функционалния дефицит на ензима ADAMTS13, което до сега ние нямахме възможност да го определяме точно. Разполагахме единствено с бързи тестове и от тук нататък предстои пилотното му определяне, което до сега се извършваше в по-далечни лаборатории, и то за сметка на пациентите, било то в Германия или в Унгария, в Будапеща. И ще можем да определяме активността,
на ензима, антигенната му концентрация и титър на антителата срещу него, които са основни компоненти в диагностиката, в първичната диагностика на заболяването. Те не са приоритетни, защото бидейки спешно състояние, лечението започва още преди да са излезли тези резултати, тъй като това са трудноемки изследвания, обикновено се правят групирано от групи пациенти. Предстои пилотното ни тестване на тези три компонента и това ще има особено практическо значение в проследяването на пациенти, които вече са в ремисия, на известни по-дълги интервали от време, които ние тепърва ще ги определим, но от порядъка на 3 месеца до 6 месечни интервали, да следим евентуални колебания и падания в нивото на ензима с цел евентуална промяна в лечението и прилагане на изменяне на имуносупресивната терапия или включването на такава. За сега разполагаме с ELISA методика, по която ще определяме. В момента, когато постъпи при нас пациент, се стремим възможно най-бързо след поставяне на диагнозата и нейното уточняване да пристъпим към лечение. Ако е възможно с плазмафереза, ако по някаква причина плазмаферезата се забави, започваме с преливане на плазма, след което по най-бързия начин към провеждане на плазмафереза. Основни проблеми за лечението на пациентите с болестта на Мошковиц в момента са свързани с осигуряването на кръвни продукти, тъй като се налага да се използват големи обеми плазма и понякога е трудно на кръвния център да реагира своевременно с достатъчно количества. Проблем има, когато пациентите са от провинцията и има дарители за тях, че те трябва да идват да даряват в Софийския център, тъй като няма възможности за трансфер на кръвни продукти между отделните кръвни центрове в страната, което доста затруднява хората, които желаят да помогнат на своите близки, дарявайки кръв. Друг проблем е, че когато провеждаме плазмафереза, се налага да се правят многократни рехоспитализации, за да бъде финансирано провеждането на плазмаферезата чрез многократно хоспитализиране само за провеждане на плазмаферезата и нейното отчитане. Като цяло лечението на пациентите с Мошковица е екипна работа. Налага се да работиме без почивни дни, тъй като плазмаферези се провеждат докато пациента започне да възстановява показателите си и те се стабилизират, като това понякога може да отнеме дори месец, което е много трудно да бъде обяснено на хората, особено при първи пристъп. Когато те дойдат за пръв път, се сблъскат с това състояние и видят рязкото влошаване на своя близък, е трудно да възприемат, че няма ясна прогноза да ден, 2, 5 или седмица или месец този човек ще успее да се възстанови, дори при адекватно и навременно лечение. Това, което научих от практиката си при лечение на пациентите с Мошковиц е, че никога пристъпите не си приличат дори при един и същи човек и никога пациентите не приличат един на друг. При всеки болестта е многолика, тъй като се засягат кръвоносни съдове буквално навсякъде, във всяка точка на тялото и всеки орган може да ни поднесе изненади в хода на лечението.